Господи, слава да бъде Римите Ти, благодарим Ти, че се грижи за нас, за този малък параклис, да го наречеме, за тази малка църква. Си ни дал възможност да събираме Твоето име, че ни пазиш, че ни помагаш, че ни даваш здраве и сили, че ни храниш на същия хляб. Благодарим Ти за въздуха, за водата. Благодарим Ти, Господи, че пазиш и нашите роднини и близки. Молим Ти да ги водиш към спасително покаяние, да ги прибавиш към спасяващите си. Благодарим Ти, че за бедствията, които са станали по света сега, по целия свят, няма наши сънародници. Ние Те молим за тия дечица, ковани и вързани в тая пещера, да промислиш, да помогнеш, Господи, да заповядаш на облаците, на дъжда, да спре това наводнение и тези деца да излезат от пещерата живи и здрави. Смири си за ония, които пътуват по море, по въздуха, да, по пътищата. Смири се, Господи, и над нивите и над труда на селяните. Благодарим Ти до сега. Малко градушка е паднала, но ето има пак опасност за градушки. Ние Те молим да ни помилваш, Господи, защото сме отстъпили от истината. Смили се за децата на България. Господи, изкушават ги, моля Те, Ти да влезеш в това Министерство на просветата и да ги изобличиш, да ги разпъртошиниш там, които изкушават дечицата на България и ги вкарват под проклятие. Моля Те да изхвърлиш оттам отявалените сатанисти и антихристи от Министерство на просветата. Молим Те там да изпратиш хора, които обичат децата на България, които обичат България. Моля Те, Господи, и такива хора да отидат там в това Министерство и да се грижат за младежите и за децата. Молим Те Ти да подбуждаш децата, да, както Христо е реагирал, така и други деца да реагират и да посрамват учителите, които им нареждат да вършат противни на Божията вяра неща. Смили се за болните, които страдат. Молим Те за Валентина, смили се за Атанаска, смили се, Господи, и за Юлия, помилвай я, благодарим Ти, че тя почва, вече се храни нормално, но има болки, главоболия и болки все още в стомаха. Моля Те да й дадеш съвършено здраве, молим Те за Любослав, това момче да дойде на себе си, като блудния син, да се опомни, да свести. Господи, пази го да не се отклонява нито наляво, нито надясно и опази го от лоши приятели. Опази го, Господи, от лоши другари и лоши приятели. Събери го с християни приятели, за да бъде защитен и опазан. Молим Те, Господи, да благословиш това наше събрание и Те молим за особено помазание на това събрание. Молим Те за майката на брат Пламен. Сестра Веса, укрепи здравето и силите и в старините, бъди и подпорка, Господи, смили се за нея. Мило за всички уния, които чакат от Тебе здраве и царение. Благодариме Ти за одобрението на Гергин и на неговия приятел, но Те молим за съвършено и царение. Амин. Господи, освободи от дископатиите да можат да ходят и да скачат. Слава да бъде името Ти. Молим Те, ръководи това събрание, дай ни благодат за хваление, за молитва, за служение. Господи, смили се за сестра Гинка и за нейния внук Димитър. Молим Те, Господи, за работата на сестра Иоанна, да се справи с това, което и предстои сега, което е сезонна работа, но е важна за нея Ти да й помагаш, Ти да изпращаш помощници
и съвестни работници и работата да върви, да бъде благословена тази работа. Господи, смили се на Симеон и вразумявай го и му дай му мъдрост и спасително покаяние. Господи, смили се за Твоите люди, моля Те и за моята сестра. Моля Те, опази я и изолира я от тия антихристи, които се въртат около нея. И лукавия се стара да съсипе вярата и да сипе надеждата и тя се чувства много самотна след това, че Руми си отиде от този свят. Моля Те да й говориш, да я утешаваш, но и да я пазиш от антихристи и лъже христи и лъже учители. Благослови ни сега като личности, като домове и като родове, които представляваме и помагай ни, изпълнявай, молиме Те Твоето обещание, че уния, които Те обичат, по хилядно поколение ще ги благословиш, слава да бъде ни. Благодарим Ти, Господи, и за Твоите благословения, за Твоята милост, за Твоята любов към нас. Благодарим Ти, пази ни, ръководи ни и помагай ни. Слава Тебе! Амин! Имаше няколко неща, когато ти за Господа моля да ти облаци и вода, да ги махаш. Казвам, чувам гласа, как никак няма да ги махна. Кой да махне? Облаците е в дето от Аха. Никак няма да ги махна. Да си спомни, брат Петя, какво му говорих преди, за да не сте наказани, никото не за България. 11 наказани. Да, 3 години. И аз те питам, брат, колко са минали, ти викаш, брат Христо, ти искаш да ги изпълна ли Господ? И към не, брат, те питам, колко са минали. Това беше преди години. И второто нещо е, за сестра ни, това хора, като го виждам, аз го гледам, че се едно съм от водата, огромен черен мърт, който е бял. Като се мога, че почнава цар, гъпотова, потова и това виждам, това казвам. Черен корпус, иначе да бъде. За градушките. Да. Виждам един бял настолен миксер. Не знам. Настолен? Миксер. Миксер за бъркане на ляко. Теми върти. Облаците върти ги и тук. За Любослав. Виждам един свещеник в черно раз, в черна сивня. Да ми дай Боже, Любослав да намери Божието помазание да се покая, да се изповяда, да се почитява и да се прави. И за Йоанна. Я виждам да се е семе, облечено в национална мисия. Йоанна трябва да изповяда да се е семето и работата ще върви като комата. Не разбрахте това видение тук? Да сее семе. Трябва да сееш семе. Ами нещо, как може да сееме? Семето, като раздаваме, примерно, прошутки, мирни договори и нещо друго. Трябва нали, да вършим и тая работа, в другата Господа. Well, yeah.
Синагогата и там имаше човек с изсъхнала ръка.
и наблюдаваха го, дали ще го изцели в събутен ден, та да го обвинят. Той каза на човека с изсъхналата ръка, изправи се по средата. Тогава на тях каза, позволено ли е да се прави добро в събутен ден или да се прави зло? Да се спаси ли живот или да се погуби? А те мълчаха. А като ги изгледа с гняв, наскърбен, поради закоравяването на сърцата им, каза на човека, протегни си ръката. Той я протегна и ръката му оздравя. А фарисеите, като излязоха, веднага се наговориха с иродианите против него, как да го погубят. Тогава Исус се оттегли с учениците си към езерото и голямо множество от Галилея отиде след него. И от Юдея, от Йерусалим, от Идумея, отвъд Йордан и от местата около Тир и Сидон, едно голямо множество дойде при него, като чуха колко много чудеса правил. И поръча на учениците си да му услужат с една ладия поради народа, за да не го притиска, защото беше и целил мнозина, така че които страдаха от болести, го притискаха, за да се допрат до него. И нечистите духове, като го виждаха, падаха пред него и викаха, казвайки, ти си Божий син, но той строго им заръчваше да не го разгласяват. Амин. До тук. Запретяваше, пише, но то може би запрещаваше. Да го разгласяват. Запрещаваше. Не, не, но той строго им запрети да разгласяват за него. Той строго... Но той строго им заръчваше да не го разгласява. Добре, това е друг превод. Това е друг превод. Да, бащайте вие за говори. Така пише, заръчваше да не го разгласява. Добре. До 12 стих, така? Да, след това ще се занимаваме с апостолите, ако е възможно, дали малко повече, да видим кои са тия апостоли, какви са, защото много малко знаем за апостоли. Аз така се изброяват, кои са, какви са. И така, Исус влиза отново в синагогата, той обикаля около Капернаум, Бицаида и там и другите градове от Тевериадското езеро и влиза в синагогите да получава. И пак повтаряме, нали, чудесата стават. Първо, на първо место е разпространение на Божието Слово, проповядването на Евангелието. А чудесата и царенята, знамената придружават Слово, придружават, когато се проповядва верното и чисто Евангелие. И те трябва да ги имат. Трябва да ги имат, защото е обещал, нали, че той ще бъде с нас до свършека на века. Века не е свършил. И той е с нас. Колко и да ви е чудно, той е тук между нас, с нас. За да изпълни словото си и обещанието си. И като влезна в синагогата и хората го наблюдаваха. Кой го наблюдаваше? Фарисеите, дали ще извърши чудо в съботен ден? Търсеха повод да се хванат за него, да го обвиняват. И ето, той им знаеше помислите и затова ги попита, какво е добро да се направи в събота? Добро или зло? Да се изцели ли човек или да се умъртви? Това се отнася и за неделята. Какво е добро да се направи в неделята? Защото има и хора, които проповядват, че в неделя не трябва да се пипа никаква работа, нищо да не се прави. Но в неделя е добро да се прави добро, да се посети повед. Нали, да се направи някакво добро, някой сиромах, на някоя вдовица, на някоя сираче. И в събота и в неделя. И затова ги попита, а те какво правиха? Мълчаха.
мълчаха. Защо? Защото не беха дошли да чуят истината, а търсиха да го хванат в някоя дума, че е изкачил думата, за да го обвинява. А като ги изгледа с гняв, ето един момент, понеже съм чувал такива пропери, Исус никой не се е разгневявал, ето разгневил се. Като ги изгледа с гняв, наскърбен поради закоравяването на сърцата им, каза на човека, протегни си ръката. Наскърбен поради закоравяването. Много често закоравяването на хората става поради православната църква има един много хубав израз. Прелес. Поради прелес. Има много хора, които от ревност за своята деноминация да докажат, че те са най-праведните. Не става само за православните. Това и за педесятни, и за баптисти. От тая ревност се закоравяват до такава степен, че не си представят колко много приличат на фарисеите. И ако дойде друг човек от друга църква, в техната църква и извърши някакво чудо или царение, те казват, като фарисеите, по-натам същата глава, направил го от дявол. Направил го от дявол. Знаете, че има един, който и аз много го уважавам, този руски архимандрит Серафим, но трябва да си кажем истината. И още нещо ще ви кажа, още по-голямо нещо, което покойният патриарх Кирил, той говори в неговата там книга Път Господен, че много хора от желанието си да покажат ревност към своята деноминация, стават много жестоки и по-зли от невярващи. В своето желание, ами през вековете същото е бивало с католиците, нали? Той е магиосник, са денили са некои, ти си магиосник, айде на клад. Да не би и ние да станем от ревност поради вярата, да стигнем до там, че да вършим неща, които не трябва. Сега далеч съм от смисълта, което ви казвам за архимандрит Серафим. Намерете си и си прочетете книгите му, нашата вяра, нашата любов, нашата надежда, чудесни книги. Но, когато Господ изцели Здравка Петрова, дъщеря и Ксения, дъщеря и Стежана, те се изповядаха при него. И той отива, те отиват при него, радостни и му казват. Бог изцели мама, а той знае, че тя е парализирана. Бог ми изцели мене, знае, че тя е цялата ушипена от такъв артрит. Знае, че Снежана я постои постоянно главоболие и няма изцеление. Не може, на вома сами и имаме служба. Чао, айде. Здравска има полица. Да, ще ги включа. Отиват там радостни и му казват, Господ и цари мама, Господ мен ми и цари, ето мога да се нареда налево, надесно. Тя спеше така на колена. Кой се моли за вас? Ами Петър Велев. Това и царение не е от Бога. Отричите се от изцарението и този човек не го поздравяе. Разбирате ли какво става? Той човек, прочетете му книги, да видите каква дълбочина има, каква по тия три книги държат изпити, доколкото знам, кандидат студентите за Бога. Кандидат студентите, точно. Видите ли какво става? Какво става? Закоравяване, е това. Закоравяване. Това закоравяване е стигнало и на патриарх Кирил. Много ме обвиняват за него, че говоря така, ама е той така. Самия той говори в книгата си, че поради ревност, религиозна, човек се стига до закоравяване и извършват страшни престъпления. Неговото престъпление,
че той отива на конгреса в Хелзинки и почва да говори, че за да няма мир на земята са виновни американските империалисти. И когато е станала революцията в... коя година беше? 17-та година, революцията в Русия, от тогава се е отворило голямо... се е дало голям простор на благовестието в Русия. Браво! И такова благовестие, че не е имало преди това в Русия. Такова благовестие, че са разрушени 62 храмове, нали, и се изгледи маса християни. Такова благовестие. И той го говори това. А той е много ревностен за православието, защото само православието е Екоп. Той самият казва, поради ревност за деноминацията, за вероучение, за църквата си, се стига до закоравяване. Той го говори. Да ни пази и мене, и вас, Господ, да ви пази от такова закоравяване. И мен ме обвина, че аз се сънувах сън за него, че той, а да се отвори и го приеха. Патриарх, който има паметник в Пловдив, че се е погрижил и се е борил за спасяването на евреите, има, нали, не знам колко тома е написан там път Господе. Книги написани от него. И накрая, за догодина управниците, говори, занимава се с политика. Затова и аз ви моля никаква политика. И брат Христос специално го моля, а и Панчо, въобще не ме интересува политиката. Защо? Защото без да искаме, ставаме лъжци. Сега това, което е изговорил, то е царство му небесно, Бог да му прости. Какво е това? Истина ли е това? Че откакто е станала революцията в Съветския съюз, се е дало възможност на благовестието и толкова много са се спасили, че е страшна работа. Ами какво е това? Лъжа е. Лъжа. Така и ние да внимаваме, защото не знаеме кой какво говори. Те да си отговарят политиците си. А става един политик, говори, ние му вярваме. Идва друг и той говори, и на него вярваме и не знаеме на кого да вярваме. Затова може да ги слушаме, но те да си отговарят. Не аз да им поемам отговорността. И не тук, не е мястото от църквата да се разправяме с управници и с политици. Можеме само да се молиме за те. Господи, дай мъдрост, мъдро да управлява страната, за да може и ние да поминеме, както казва апостол Павел, между тях благочестиво. Ето това закоравяване, което пречи на Божия дух. Закоравяване в, не само в това отношение, но и в друго отношение. Ние сме свидетели, ето да ми се сърди колко иска сестра ви, но тя се закорави в това православие. Изолира мен, изолира Шоро, изолира Галя, да не и даваме, не и говориме, че на Румяна трябва да и пуснем там Евангелието, да слуша Евангелието. Тя познава телевизията на Дула и там, абе това от телевизията са лъжи, това, което говорят, махни го това, бе си. Дай да се събираме, да застанеме на молитва, Руми Господи и цари, преди 35 години. Отидахме в 50-ната църква, 50-та, но защото е 50-та. И се помоли за нея Иван Зарев, човек, когато сега го обвинявам, че е предател. Но той се помоли, помаза дрешката, занесохме на Румяна и Румяна беше и царен от рак. От рак! Ама да, ама това беше преди 35 години. Ами сега и сега Господ е същия. Същия. Изолира я само там православната църква и коста на нищо не. Ето резултат. Какво беше това? Закоравяване. Закоравяване на сестра ми, ето казвам. Само православие. Само. Ема само, разберете, Бог обича целия свят. Бог обича всички човеци. Само руснаците. Петко, той биде. Само руснаците. Не има само петкове. И в Америка има, нали, наши братя. И в Китай има наши братя. И в арабския свят има нас. Нема само руснаците. Не. Само руснаците. Аз съм съгласен, че има в Русия много светци. Свети Иван Кръстатски, свети Серафим Саровски, свети
Тихо Задонски и Свети, кой беше там още. Много, то са плеяда, хора, които са угодили на Бога. Ама не са само те. Не са само те, това е политика, сега да се прави пропаганда да прави. И затова Бог да ни опази от това закоравяване, защото е страшно. Защото аз повярвам това, което съм видял, че този човек, който цял живот е служил на Бога, български патриарх, отвори се земята и той потъна в пламъците воден от дявола. Потъна там, защото се е поклонил на духа на Антихриста. И затова ние трябва да внимаваме кому служим. Кому служим и кому се кланяме. И с кого общуваме. Нали, казах, това отиваме на гробищата, най-добрите приятели там на сестра ми, на колата им 666. Ами това случайно е това. Нема случайно, бе се изтрубишки пис тия хора. Изобличение е това. Изобличение. Ама, огледайте се. И се събрали сега дома у Мишо, запалени цигари и една цигара за Румяна. И тая цигара не гори. Искат палате, тя не гори. Палате, тя не се пали. Това е белег, че вършат престъпление. И призовали там името Руми, заповядали, ето една цигара да запалим и цигарата се запали. Ама това не е Руми, бе, ей хора. Това е лукавия, душа ли сега ги води, тия си ги вкара в ада. И Мишо и неговите приятели. А тя не знава, сестра ми казва, не, те са много добри, те са. Виж с кои общуваш и с кои, огледайте се, огледайте с кои хора общуват. Имах един много добър приятел, от деца, от толка, от село. И бехме много добри, дълго време бехме. Един ден дойде у нас и почна да говори да се подиграва със Света Богородица. И му казах, че до тук сме. И повече не го потърсих и не се поинтересувам. Не може. Не можем да служим на двамата света. Защото ако ставаме съучастници с него, заминаваме се и ние. Ама какво да ги правим нашите роднини, баща ми е такъв, баща ще го търпиш. Ще го търпиш, но няма да става съучастник с него. В това, което той говори, ели хули. Ели хули. А може директно да го предупредиш, а те пътуваш за ада. И край. Пътуваш за ада, щом хулиш, там пътуваш. Има такива много примери в Библията, където дъщеря или син са били убити от бащата, но те не са се отказали от вярата. И те ще светят в небето. А като ги изгледа с гняв на скърбет, поради закоравяването на сърцата им, каза на човека, протегни се ръката. Той е протегна и ръката му оздравя. И те видяха. Религиозните хора, много вярващите хора видяха, че Бог извърши това чудо. Не може човек на изсъхнала ръка да каже здрав си и той да оздравее. Те много добре знаеха, те бяха вярващи хора. Те не бяха атеисти, за да кажат, че нещо, някаква сила е получил той от некъде, както сега има такива уж вярващи и е получил. Получават сила, нали, там като обикарат по... и вършат иконите и той е отец Веселинов. Света София вика, престанете да събирате праха по иконите. В праха по иконите няма никаква сила. Обаче те ходят така и по иконите и събират сила. Там ли е силата? Силата е в името на Отца. Защо? Защото Твое е царството и славата и силата. Ми там е силата. Къде я търсите? Където не е. Ама не, ти ги отричаш ти. Ама нема да ги отричам, там е силата. Там не търсете силата нито в човеци, спомнете си. Аз съм ви казвал, един брат Димитър имаше в Конгрешанската църква, беше такъв, как си казват тия? Клисар. Клисар. И той отишъл при сестра. Имаше една страва, малко стана на Янко.
ръката от Божия църква на нея и се даваха откровения. И той отишъл там и казал, айде да се молим на Бога, Господ да каже, че ти е тук. Има ли брат Петър сила за изцерение? И тя се молили и Господ отговори. Петър Велев няма сила за изцерение. И той търчи дома, звъни на вратата. Бех при страхата, ние се молихме и Господ каза, че ти нямаш сила за изцерение. Еми, викам, добре ти е казал. Е, как добре? Ти що се моли за болни там, първо Евангелие? Аз се моля не за моя, с моя сила, други изцеряват. Ти от колко години си вярваш? Да ми е от 50 години съм вярваш. И сега не знаеш ли чая е сила? А ти трябва да имаш сила, за да се моли за изцерение на тия хора. Айде викам ми, кажи ти знаеш ли има Отче наш молитва, да знам как завършва Отче наш. Еми завършва с думите, защото Твое е царството и млъкна. Но давай на там не. Защото е царството и, сила, и слава. Негова е слава, негова е сила, негова е царство. Не разчитайте на човеци, разчитайте на Бога. И сега той направи това и вместо да се зарадват, вместо да се упомнят какво направиха, излезнаха вънка и решиха да го погубят. Решиха фарисеите и иродианите да съберат и да го погубят. Но обикновеният народ повярва. Той тръгна след Исус. Той се, Исус се оттегли към езерото и голями множества от Галилея, не само от Галилея, но и от Юдея, Йерусалим, Идумея и Йордани, и дори от Тир и Сидон, които са на Средиземно море. И оттам дойдоха множества и го търсеха и вярваха в тия чудеса. И понеже много го притискаха, той поиска от учениците на ладия да влезне. Има такава картина. Исус е в морето и народа е на врага и той оттам проповядва. Защото беше изцелил мнозина, така че които страдаха от болести, го притискаха, за да се допрат до него и нечисти духове, когато го виждаха, падаха пред него и викаха, казвайки, ти си Божият син. Но той строго им заръчваше да не го разгласяват. Какво ставаше? Който се допре до него. Тия фарисеи нямаха намерение да се допрат до него, а имаха намерение да го убият. Но народа, они от народа, които се допираха на Исус, се изцеляваха. И сега ние какво да правим? Да тичаме да се допреме до Петър Велев, да се допреме до Илия Миланов или до някой друг, за да получиме изцеление. Да се допреме до Исус. До Исус не търсете спукани щерни. Некой пророк там е казал, оставиха извора на живота и си направиха спукани щерни. Народа остави извора на живота. Кой е този извор? Ама Исус е този извор. Отиваш при Исус и казваш, Исусе, боли ме окото, боли ме крака. Помогни ми да си намеря очилата, или помогни ми да си намеря еди коси и той ти помага. Отиваш при него, няма нужда да ходиш сега да ми се обаждате на мене, добре, моли се за мене, ама аз на кого ще се моля? Ми на Исус, ама и ти се моли на Исус. Ама аз съм грешен, ама той дойде за грешници. Когато ти нашепа дявола, ти си грешна, ти си грешен, къде си тръгнал да се молиш на Исус? Отговаряш му веднага, дяволе, Исус дойде за грешниците и аз съм пръв, един от тях. Викайте към Него, търсете помощ от Него. Аз не отричам това, че светиите и Света Богородица, но те не изцеряват. Те не изцеряват, разберете го това. Как се молят светиите? Господи Исусе Христе, православие. По молитвите на Света Богородица и на всички свети и помилвай.
по молитвите, те за кого се молят? На кого се молят? На Исус. За мен. Помилвай. Така че не отивайте преди кой си свети и цари ме, свети Петре. Нема да ти изцери. Има една сестра, много хубава книга написала сега, как се казваше, пред залеза. Нали, тя го описала там много хубаво, защото подробно разказва това, къде е минала в светите места. Нали, интересувала се, описала ги, като чете човек, все едно се намира там. И тя редовно се моля за свети Йоан Богослов. Защото Йоан Богослов е бил любим ученик на Исус. Нали? Свети Йоан и цариме, свети Йоан и помилвай, свети Йоан и бъди с мен всеки ден, помагай ми, пази ми. И така се моля дълго време. И сънува сън. Сънува сън, че свети Йоан, този, който го знае от иконата, той пред нея я пита, какво искаш? Искам да ме цариш, искам да ми бъдеш, да ми помагаш, да ме пазиш. Казал, не мога. Е, как така не може, ти си любим ученик на Исус? И не мога, защото ти в България искаш да бъда винаги с теб и да те паза. Една русина иска винаги да бъда с нея да я паза. Една американка иска винаги да бъда с нея да я паза. Аз не мога. И тя го попитала, кой може? И той отговорил, Исус. Исус може. Неговия дух изпълва цялата вселена. Исус може. Тази жена и сега си е православна. Тя си ходи в православната църква. Разбирате ли ме какво ви говоря? Исус, но не се закоравявайте в никакви деноминации, в никакви такива човешки поучения, но се държте за Евангелието и при всички случаи, когато имате проблем. Търсете. Първо Исус, а после Господ знае как да подреди нещата, защото и дарбите на Святия Дух са дадени от Него. Той отиде в небето, плени плен и даде на човеците. И тия дарби от Святия Дух са на човеците. И Той нарежда нещата. И когато са ставали изцерения, в моя живот, които аз помня, сериозни, много големи изцерения, виждал съм как Господ си подрежда нещата. Подрежда нещата. Аз съм на село, нямам намерение да идвам в неделя тука, но нещо ме кара да дойда. И идвам и тръгвам от гарата, вече службите свършили. Една сестра върви срещу мене по тротуара, т.е. две сестри, и те си смеят нещо. Викам, какво се смеят? Еми, момента питах, абе, Страбаля, къде мога да го намеря това брат Петър Велев? И тя се усмихна и каза, еми, ето го, той идва срещу теб. Кой ги подрежда тия работа? Господи подрежда. Господи подрежда. Отидахме, молихме се за нейната там роднина, Бог и цели от рак. Когато Господ във всичко това, славата е Негова. Той нарежда неща. Той ги подрежда. Но тук е интересно, защо им казва и да не го разгласява. Защото това пречеше на Исус. Те го мразеха, търсеха как да му пречат и той трябваше някак си тайно да отива на едно место, на друго место, да. А когато предварително го знаят къде ще отиде, те пращат там какви фарисеи, родиади, за да го хванат в някоя дума, че е сбъркал нещо, за да го обвиняват и да го осъдат и да го убият. Трябва ли и ние да последваме този пример, защото аз ви казвам, че маса хора, които беха изцерени от Бога, тук и говоря в Божия храм, които аз знам, че са изцерени от Бога, след 5, след 10 години, след 15 години, нещо стана с тия хора. Защо? Направо се съмлявам, че ги ликвидираха. Че ги ликвидираха с лъчетерапии, с такива химиотерапия. Много лесно е в една химиотерапия да им овлеят отрова на този човек и той да си замине. Защото дали те обикаляха София, някои от тях, обикаляха България, някои от тях и свидетелства
бех болен от рак, е, това ми беше състоянието. Господ ме изцери, Господ ме изцери. И затова, когато ме изцери от най-значима болест, не бийте барабана, няма нужда да знае цял България. Идвате в църквата и казват, слава на Бога, бех болен от рак, Бог ме изцери. Край. Кой се моли за тебе? Бог ме изцери, молихме се на Бога. Не е важно кой се е молил. Не е важно кой се е молил. Ето трябва да се научим и ние да не разгласяваме тия неща. А ние си мислим, че по този начин вършим добро на Бога, като тръгваме и разгласяваме. И аз съм убеден, че тая жена, Митра, с тумор в главата, с разсейки по цялото тяло, заради ми Господ е изцели. Тя дойде на полина ливада с дъщеря си. Професора пита, кой цели майка ти? Не знам, ако ви кажа, не знам дали да ви кажа, защото ако ви кажа, може да се присмеете и да пострадат. Макар се присмеяме, аз знам, ето гледам едните изследвания, гледам другите. Съвършено и царена е жената. Кой? Кой направи царене? Молихме се на Бога, Бог е и цари. Молихме се на Бога, Бог е и цари. Сега имаме конгрес на онколозите във Варна, ще я заведеме там, да я покажем на онколозите, на докторите, че стават и чудеса. Но малко преди да заминат за Варна, решават да й направят една химиотерапия и тя умира на химиотерапията. Какво е това? За мен е чисто убийство. Чисто сатанинско убийство. Господ ще ги съди тия престъпници. Защото тая жена беше изцелена от рак. Да не се прочуе, да не се прослави. Но и хората са виновни. Моя колега, брат Христо го познавам, и кототото Бог го изцели от рак на стомах. И ние ходихме с Димчо, с брат Георги, Теменушка, да си купи къща там в Монтанско, едно село. И те му предлагат да му направят химиотерапия след време, нали, не знам колко години беше. И го питам, Димитре, боли ли те нещо? Нищо не е. Лошо ли те? Не ми е лошо. И ядеш ли? Ям. Пиеш ли? Пия. Ходиш ли? Хода. Работиш ли? Работа. За какво ти е сега тая химиотерапия? За какво ти е тая химиотерапия? И двамата му говорим с Димчо, сина му ни слуша, вика. А без тая химиотерапия ще те уморят, бе, не разбираш ли, че те вика там да те ликвидират. И сина му вика, хубаво го насърчихте, баща ми. Хубаво го насърчихте. Вие знаете какво пише в Google? Ето тук, чета аз в Google за химиотерапията. Викам, не знам какво пише за химиотерапията, но знам, че ако баща ти отиде на химиотерапия, може да го докарат умрял. Това мога да ти кажа. Жена му за, такава, заболекарка. Димитър, не отивай на тази химиотерапия. Абе, не отивай, бе. Не. Аз имам доверие на лекарите. Нека, ако има някоя клетка ракова, да я унищожат. И след три дена ми се обажда сина му. Петър си казва. Чичо Петре, кажи Петре. Татко почина. Кога, бе? На химиотерапия. Това е истината. Това ви казвам, разберете. Затова не разгласявайте. Не разбих, когато човека бъде изцелен от рак, той не може да се спре. Той болен бех от рак, слава на Бога, Бог ми изцели. И враговете дебнат, сега ще оправим. И сатанистите дебнат. Още не съм го прочел, Петко ми е изпратил някакъв линк и се казва там за някакъв сатанист, който се е покаял, който е бил сатанист. В Русе се срещнахме с един бивш сатанист. Те имат такива арангове. Аранг. Некъв ранг. И по телата си рисуват петолъчки. Който е най-високия ранг, има три петолъчки. На двете рамена по една петолъчка и на челото.
на, как се казва, това, на рисуване. Другия по-малък рак има два. Той е въпросът беше с две петулички, т.е. да влече да го видим. Татуирани са. Моля? Татуирани. Татуирани, да. Татуирани. Те са на рангове. И той, който ми го е пратил, нали, той е бил такъв. Той директно е разговарял с Тана. Какво направи? Преследва ли? Такива, които прославят Бога. Те са съставали срещу него такъв човек да бъде съсипан. Но, оне, който пази себе си и се моли, и особено ние, които от нощно време стават и се молят, около тях гори огън и ние, сатанистите, не може да се доближим от тях. Не може да се доближим от тях. Но само това прочетах малко, трябва да го прочета цяло. Главната ни задача е да разрушаваме църкви, църковни общества, където се събира с хора. Да влизаме вътре, да настроиме, да създава бъркотия, да става кълги и разправи и по този начин да се дигне благодата и тогава ние може вече да действаме. И затова ви казвам, не се препирайте за една дума. Не се препирайте, той е казал едно, по-оле го и с... Не дейте да прецеждате комарите и да гълтате камилите. Не прецеждайте толкова и не се и не съдете никого. Защото има невидими сили около нас, които си идват между нас и си вършат техната работа. Задачата им е морално разрушение на семейството, разбиване на семейството. Това е работа на лукавия. Има ли успех? Много голем успех. Много голем успех. Много семейства са разбити. Сестра ми е намерила в портмонето на Рогана една изрезка за семейството и там нека светия го питат, може ли християни да се развеждат, ако единия не вярваш, и той отговаря. Невярващия е по-слаб, той е по-немощен. Господ иска да спаси всички човеци, а вярващия трябва да търпи. Ако иска този другия да бъде спасен, вярващия трябва да претърпи, да носи кръста ти, за да може този човек да бъде спасен. За да може да повярва и да бъде спасен. За съжаление, Румяна е носила кръста си, но Мишо не помръзва нито, въпреки че той имаше един сън, който ми го е разказвал, че е пътувал по някакво шосе и в страни Исус е проповядвал на много хора се събрали, Исус говори, той минава по краите, а мен това не ме интересува и си продължил надолу и насреща идва един звяр, грамаден звяр срещу него и му казал, ела при мене, аз ще се справя с тебе. И той се обърнал назад, ама Исус вече бил далече, той се отклонил много. И викала, па не може и да вика, вика, искам да тичам, но не мога и да тичам, Исусе, Исусе! И мисля, че края на краща ще извика към Исус, макар че сега не знае какво говори. Защото Господ иска да спаси всяка душа, всеки човек. Понеже Панчо ме попита в събота, редно ли е вярващия като... Невярващия иска да напусне, вярващия да се съгласи. Апостол Павел казва, за мирния предупредил Господ, ако иска да напусне невярващия, да напусне. Но по-добре той да не се съгласява, да живее с... Ако иска да живее невярващия, да живее с него, защото не знаеш жено, не знаеш мъжо, дали няма да се спаси твоя партньор, като живее с теб. Но вече при свършени факти хората се разделили, развели са се. Сега не знам доколко Атанаска говори истината. Не, ние мъж е прибирал от бой. Вика един ден, една вечер, мина
без бой. И аз казах, слава Богу, днеска наядох бой. И той като завърте, вики му удари по вратата. Та и тоя ден да ям бой. Еми, в такъв случай не можем да кажем на човека, стой там и аз бой. Стой и аз бой. Аз като дете, не знам, вие сте по-млади, в Долно Камарци имаш един руснак. Мария се казваше на Герена, там живееха на долното. От Чичо Захвата улица надолу живееха там, костетата сега живея там. И тази жена се казваше Мария. Той е руснак. Я не само биеше жена си, но я риташе. Аз съм бил толкова, съм и се запомнил, главата ми се запомнил. Че като я събори, сега там е ретна и почна от нея да скача върху нея, да рипа и, да, и хората ви, а бе, остави жената, бе, махайте се. Е, това търпи ли се? Има моменти, когато не може да се търпи. И ние не можем да кажем, ама търпи там, да те бие, да те рита, стой. Това е техен, техно решение. И така народа върви след Исус. И днеска народа трябва да тръгне след Исус, след Господ Исус Христос. Той царява, Той спасява, Той благославя. Не го търсете, не го призовавайте, а Той е готов, щом отидеме при Него, помнете думите Му, не съм дошъл за праведни. Защото точно там ни атакува дявол. Ти си грешен, къде си тръгнал? Ти си грешна, къде си тръгнал да се молиш ли? Точно там лукавия ни атакува. Но вие му отговаряте. Исус казва, не съм дошъл за праведници, а за грешници. И затова аз искам отивам при Исус. И му казвам, Господи, ето, съгреших, помилвай. Съгреших, помилвай. И така, да запомниме две неща. Поради религиозна ревност да не се закоравява. Защото ставаме, много ми харесва тая дума на професор Калин Янакиев, не искам да правите от мен мразещ християнин. Мразещ християнин. Мразещ православен християнин, мрази евангелист. Мразещ евангелски християнин, който мрази православен. Или мразиш католически християнин, който мрази православни и протестанти. Не искам да бъда мразиш християнин. И не правете от мене мразиш християнин, защото ама тия са евангелисти, тия са сектанти. Сигурен ли си, че са сектанти? Те са еретици. Сигурен ли си, че са еретици? И така да се помним, да се пазим от това закоравяване, да не ни обладае нас. Нас и да кажем, ние сме най-правите, ние. И ако там некъде Господ върши чудеса в някоя адвентна или друга църква или някакво общество или някакви хора, не бързайте да кажете от дявола, защото точно това е хула против святата. Точно това е хулата против святата. От дявола е това и царение. Ами добре, до тук. Ако ще Господ, събота продължаваме, по-малко, по-малко си четеме, за да обръщаме внимание. Въпроси и отговори. Имате думата. Ти какво казвам? Каква глупост е казвам, професор? Каква глупост е казвам, професор Божия Димитров, че не бе? Събота спомена на някоя глупост, че е казал. Божидар Димитров каза по телевизията, не може здрав, прав мъж като Левски да не е имал любовници по манастирите. Да не е имал любовници по манастирите. И аз мисля, че беко сестра ми, сестра ми каза, тоа па има ли акъл, какво говори? Не може. Това неговата мярка е това. Неговата мярка, че не може. Беше казал, че християните са запалили Рим.
Нали че? То, че християните да. Са запалили Рим. Има такова обвинение. Има. Ама не, не го е само... Кой да го е казал? Не е само той, но и той го каза. Ама, Ирод, Ирод не е запалил Рим, а християните са. Нерон не е. Нерон не е. Нерон не е. Нерон. Обаче неговата вила, която е била близо до тогавашния пазар, е оцеляла. А всичко наоколо е изгоряло. Интересно как е станало? Как така оцеляло да. Некоя? Как е оцеляло? Е, има, не. Те ще има, нали, най-различни предположения. Но искам това да ви кажа, това, което Куличев каза в събота, че са намерени. Не тук е провид. За кланицост. А тук и не на пръстите, на краката, а на петите. Показаха по телевизията една кост заедно с такъв тук забит цигански пирон. Толкова голем. Ковашки. Ковашки пирон, изкован, но не е отпред, а тук в петата. Това го показаха. И се обажда там един. Брат Петре, намерили са, вика, крака, вика, на Исус Христос, където е бил закован пироном. И викам, това на Исус Христос не е крака. Знаеш ли колко хиляди са заковали там? 200 хиляди са ги заковавали по кръстовете и останал един, некой останал, но там са ги забивали в петата. Иначе ако се напръсти тук и тук, то ще се скъса веднага. Да. Но по картините, по иконите, тук са записани. Тук, нали? Тук и тук. Е, не всички, не. Така ги рисува. Така че това, което Куличев казва, има археологически паметници, които показват, че така са ги заковавали. И можеш да си представиш, ти забият пирона в петата тук. Каква мъка и какво страдание е било. А тези, на които се появяват Христовите рани, периодично как се казаха? Ми забравих. Нали има около 200 души в света. Се появяват раните на ръцете и на краката и на ребрата. Да, да. Астигмати. Стигмати. Стигма се казва като знак. Не мога да ти кажа Пламене, но един такъв младеж ми е свидетелство за неговата приятелка в Бърно. Нали, я бехме точно на 9 септември и в техния, където бехме на квартира, дойде едно момче, това семейство, ние бехме служили трапезата и нашия шеф, директор, за здравето. Не знам за здравето ли каза, дружбата между моравски и българския народ. Да пием. Да се чукнеме по една чаша, тогава беше модерно, коняк, български коняк, не знаше. Плиска. От чужбина и той каза, съжалявам, но аз съм обрекал да не пием. Защо си обрекал? Даже той директор ми. Щом не иска да се чукнеш за аз, дружбата между България и Моравия, ти не обичаш българския народ. Той. Напротив, много го обичам, но няма да ти. Защо бе, човек? Аз съм се обрекал да не пия. Вярвам в Бога. Как може да вярвам, бе? Имайте предвид, че двамата другите, с които бех там, единия имаше две висши образования, а другия беше такъв административен директор, той беше и той майче имаше две висши образования. Ма как може да вярваме, бе? Ма как може такова нещо? Ами може, вярвам. Защо повярвам? Защото си имах приятелка, с която мислехме да се оженим, като се изкарам военната служба. Но докато аз бех във военната служба, с нея се е случило едно чудо. Раните на Исус на ръцете, краката и на ребрата и се появили точно на Разпети петък.
И цяло Барна отива да гледа и аз видях с очите си. Видях с очите. Трябва да ви кажа, че аз тогава не му повярвах. И към ама. Той ги ги разказа тука. Обаче се прибирам в България. Имаше едно списание БТА. БТА е едно паралелия, ама е толкова. По-малки е вариант. Малки е вариант. Не тия големите паралели. И аз ги купивах тия паралели, купувах си ги. И отварям новия брой и там пишат, че 200-250 души има в света, които точно така се получават. На разпет и петък, на ръцете и краката и на ребрата им се появяват Христови се рани. И отново обяснява. И питат разни академици какво става, професори, психиатри и те казват. От силното им желание да имат раните на Исус, тия фанатици изпадат в екстаз и раните се получават. Е, сега не повярвах на обяснението. Викам, а тия лъжи си. Едва ли тия академици, професори и психологи са изпадали някаква в екстаз. Изпадаш в екстаз и оп, раните се получават. Явно там е... Изпадах в екстаз и възкръсва. Да, там в екстаз, после път възкръсва и оздравява. Како че от силното ти желание да оздравееш, ти си изпаднал в екстаз и ти оздравявал от рак. И аз се питам, Цеце, така ли стана? Наведе глава ли? Аз знам, че мен Господ ми се. Само това. А нейните родини беха по-обо там, всички беха атеисти, комунисти. Но това беше за техно свидетелство, за да видят. Да видят. Да ви кажа после, че не се е случвало пред очите. Е, да. Да ви кажа. Не, после пуснаха една лъжа там Герман, че един билкар. Имало един билкар Петър Велев и за него една специална билка и тя избила и оздравяла. Добре, че не се е занимавал с билки. Има ли въпроси? Отговори? Некой да каже нещо. Не се притеснявайте. Добре е така, когато се събираме да има общение, да има разговор. Кажи, брат. Искам да се помолим за изцеление напълно след операция за очите. И ми друго, предстои ми пенсиониране. Дете на два пъта. Пенсиониране. Пенсиониране ми предстои. А, предстои ти. Бог да благослови това пенсиониране, за да стане леко лъжа да... Събирай си това, как се казва. Лупета. Всичко събирам, за да не стане някоя грешка с парица или нещо такова. Ами като станеш и кажеш, че е за Божия прослава. Бог да благослови пенсионирането, Боже. Да, добре. На времето, като почнах работа, ми каза, трябва да искаш и трудова книжка да ти даде една кооперация. Правихме инструменти за алпинистите. И да ти направи трудно за пенсиониране. Дали ще стигна за пенсиониране? И работих тази кооперация и край нито има. Но както и да е, дето викам за Божия слава. Но беше много отговорно това, който пък закаляваше клинове и други там. Нали го държаха много отговорно, защото това е... За това клин се закача там на стената, ако се чупи или се огъне или нещо стане, това ли ще падне. И чупчета такива. Нали се правиха така, че да не се извади чука от дръжка. Слагат се един такива пластинки, след това се обръщат тия пластинки да само оттам и той не може да излезе. И се слагат тия пластинки тук. Така че това алпийския чук не се вади, за разлика от другите. Обаче и аз така, не върлих би. Така че обери си всички такива къде си. Имам празни 4 години и сега изплащам на куп. Гледай сега, има такъв закон. Това е по времето на Жан Виден, е гласувал. Може да си, като ти
дали ако част от пенсията и не си доволен, може да си я пречислиш и да се върнеш 20 години назад, да си извадиш от тия 20 години, 3 години, които ти си избереш. Ама трябва да се последвате една след друга 3. И затова преизчисляване, нали аз се преборих, макар че се опитаха една сестра ме прати при някаква заместник началничка там на МОН. Нали МОН беше? Ной. А, много точно ти е пенсията. 114 лева ли беше? След 35-40 години блъскане в заводите и това, да. 115-120. Как им е удобно? Да, а генерал Димитров, нали го знаят генерал отдолу Камарци, го питат тия лесовите сега, колко ти е пенсия? 250 лева. Как генерал 250 лева? Еми това е. Това беше едно време, знам точно 94-та година, знам което. Обаче като минаха тия години, дойде лошото време на националната катастрофа по време на Жан Виденов, но народното събрание тогава гласува, защото много народ протестира. Мислите и пенсии по 100 лева, по 115 лева, ще измръгва от глад. И тогава решиха 20 години назад. И аз се върнах 20 години назад, намерих си годините, когато бех наказан в производството и точно тогава, вижте какво нещо е. Как сме роптаеме бълби, мъркаме, наказват ме и ме пращат производството там, бригадир на една изоставаща бригада да ме проварят. Обаче точно там нещата по-благослови труда ни и там заплата ми беше най-голяма. Отивам завода, не може, 20 години. Обаче аз това държавния вестник, викам тук пише може. Тя го чете ви. Оди питай кадровика, отивам така на кадровика. Питай директора на завода, отивам при директора на завода, той. Абе, не ме занимайте си, отиви си при счетоводителката, тя да се оправи. Отивам при счетоводителката. От 20 години. Тук пише, че трябва да пазите документи за 50 години. Не 20, 50. А през това време съгувам съм, че градът е една стена, от тук ли да не мога да влеза там за завод. Ма аз след тази стената тя падна и това означаваше продължаване. И така, отивам пак за документи и извадиха ми те, при шефовете. О, не можем да ги... Не можем да ти пречисляваме. Ние ако почваме само всеки да пречислява пенсията. И оттам слизам долу, където... Нали... Продава документите, бенте ги питам ние, които беха приятелки за наши сестри да ми помогнат. Отивам, кажете какво има, ето ми документи да ми пречистите пенсията. Да ви кажа, как ще пречистава пенсията? Не може. Да викам, тук пише, че може. Ето ви, той е, подчертал съм там, държавния вестник. Тя за една държавния вестник извада една толкова дебела книга, някой път. А, верно, че може. Оставете си, оставете. И нещата се оправят. Така че имаш право до 20 години назад. Дали не са го премахнали това, защото... А, не мога да се го гласували, сега да се го махнали. Миналата година имаше някакъв срок, не знам. Но тия години, там 86-7... Да, да. Бог да благослови. Абе, Господ да ти помага. Амин. Защото не може, приятия пенсионери, 150, може да си представите на пенсията на Петромир 130 лева. Как се живее 130? Ток, вода, отопление, дърва и 130 лева. Как може да живее? Живее. Има една специална дърва, се нарича дърва и вяра. Е, това ми е още някакви хора, се дава дърва и вяра, вършат чудеса, нали? Добре, друг има ли някакъв интереса? Искам да попитам, защото вчера в неделята се говори в Божията църква. Но словото и се стигна и до пийте, ма не се опивайте. Пийте, ма не се опивайте. Защото много казват, да, но словото казва, пийте, ма не се опивайте. Примерно 100 грама може да пинеш и да си
стегнеш и това е. Не е опиване, това не е. Ако 100 грама може да се опиеш. Не, пиете, ма не се опивайте. Какво означава това? Значи да пиеме, колко да пиеме. Вие там казвам за тия старите. Колкото да не се опиеш толкова. Старите жени, нали? Аз съм ви казал, питаха го. Доктор Чирков, може ли да пиеме болните от сърце? Той каза, разбира се, всека вечер може да пиете по една лъжица водка. По една лъжица? Е, ще се напиеш ли от една лъжица? Той каза, че малко алкохол е полезен за сърцето, но една лъжица, а не една... Една кана вече. А потине че пак. Тя които се светне за тя. Има лъжица, има лъжица. Мисля. Лъжица че пак. Това също е закоровяване сето. Има между 50 и Божия църква, ако си пил една бира край, ти вече си пропадал. Но не е така. Не е така, защото на времето Ангел Димо ходи в Чехия на конференция. И аз бех в Бърно, бехме с Димчо на конференция. В Бърно няма вода за пиене, тя е само за мине. И предупреждава, че тая вода е пречиствана и не е за пиене. Има само минерална вода, която е по-скъпа от бирата. Но има бира, която е 4 градуса. И тия 4 градуса са повече от градусите в бозата. А бозата е 5 градуса. По-малко. Позата е повече. 5 градуса, а тя е 4 градуса. И те и казват там, че те е нещо така много интересно говорят те. На шестичка се ги умаляват работите. И отиват нашата делегация и им слагат бира на маса. И те има, брата, как може ви? Ние не пиме алкохол. Ама вика, това не е алкохол, бе, това е бира. Как е бирата? Без алкохол. Без алкохол. Вика и ние нема там, вода не може да намерим и ни служиха бира и ние пихме бира, братици. Пихме бира. Голем грех са извършили братята делегати, че са пили по една бира. Ето това е фарисейщина. Това е закоравяване. А това е хитро сега. Аз не пия бира, не пуша. Не хода по жени, не знам какво права и какво това и впечатляваш Бога ли? Фарисея в храма. Не ям месо, не ям не знам какво не ядеш и колкото не ядеш. Каквото като не ядеш, впечатляваш Бога. И това е фарисейщина. И те обвиняваха Исус, яде и пие с грешните. И от тук идва сега това за коравяни, тая лъжа. Че на тайната вечера Исус е пила квасен такъв грозно сок. Що? Докато ясно пише и остари нове за вече е вино. Така на Галилейски Исус направил водата на грозно сок. Нема такова нещо, пише Библията. Направи на вино. На вино. И ето мен ми изликаха в 50-та църква в канцеларията да ме съветват. И пастирите казват, ние знаем, че е вино. Но не може да проповядваме, че Кана Галилейска е направил на вино, защото хората ще почнат да пият. Ама викам, от това ли вие ще ме спрете да пиеме? От това, че нали, от тая лъжа, че е направил на грозно сок. Не може, защото пише там. Стария сват, или уредника в другата библия на тържеството, стария сват, вина от виното и каза, всеки човек слага първо доброто вино и като се понапият, им слага от лошо. А ти си запазил доброто вино за накрая. Е човек, който се понапива, ще се зарадва ли на грозно вино? Некой, който пие вино, да му занесеш накрая грозно вино, той ще каже, какво вино си? Така че вино е било, ама не значи това. Защо? Защото има и други неща в Библията. Стария завет пише, бащите ви ядеха и пиеха, но вършиха правда и правдата им се мени за оправдание.
А вие не ядете и не пиете, но вършите беззаконие. Не ядете, не пиете, вършите беззаконие. А они едат и пият, па вършат право. Кои са пред Бога? Какво значи? Е, не е редно да се напиваме, защото имайте предвид, че хора, които се напиват, дяволът ги използва и ги кара да покупат Святия Дух. Кръста ми Святия Дух. Хора, които се напиват, след това допадат. Ето аз съм свидетел, но това е тако пак. Пияно състояние покупа Святия Дух. Пияно състояние. Около тебе има антихристи, те почват да ходят, ти се лигаваш заедно с тях, ходиш и вечно осъждение. Затова трезвени бъдете. Трезвени. Но сега за една бира, за една лъжичка алкохол, да си забуркаш устата, или една глътка. Не се осъждайте едни други. Не се, защо ти, който не пиеш, съдиш, он е дето пие, по-голем грах виж. Вършиш по-голем грах, като го осъждаш. Има бомбони с алкохол. Пиано ли? Е, това са вече номерално. Не, не. Не са нали има пиани вишни? С уиски, с уиски. Пиани вишни има, нали? Не, не, с уиски има. А, уиски. С уиски. Но това какво означава? Това, което говориме, предсещаме комарите и гъртаме, нали? Кабили. Гъртаме кабили. Винаги ще имате сиромаси посред вас. Това го казва Исус. Добре, мога ли да... И сега ти искаш, аз сто пъти не го казвам, ти пак го потърваш. Тая политика, която ти провежда, се нарича комунизъм. Равенство. Няма да има равенство никога на земята. Няма равенство в Вселената. Няма равенство в джунглата. Няма равенство. Това е лъжа. Това е масонска лъжа. Братство, равенство и свобода е масонски измислица, която пише масоните, се пишат това протоколи. Ма покрай братството и свободата бутат и равенството. А, бутат и равенството. Това е отбълкавата работа. Ще хвърлиме тия три думи на гоите, нали гоеми като другите, на гоите и те ще се изтрепат едни други. Да. Изтрепаха ли се? Ви изтрепаха. Да. Ще хвърлиме тия три думи взаимно изключващи се. Не може, не може да има равенство. Цел не лъжи под крушата, он е копа, работи и така. Его сега знам, е пак е видях тая, как се казва, бе? Камарчен? Силни. Кметец? Даваме им по 20 лева, нами се не искат да дойдат дърво. На село. Не искат. Седи там кръчмата и е сиромах и го мързи. И сега ние да се молиме, държавата не мога да даде на него 500 лева пенсия. Ми не мога да го даде. И мързи го да работи. Ето жената дава 20 лева да излезе на полето да събира сено или нещо друго да работи. Той го мързи и не иска да излезе. Аз съм свидетел. Отивам при тракториста и му казвам, един декар нива има, като минеш един път на там и един път назад, нивата е отзарана за 10 минути. Ето давам ти 20 лева. Абе, пейло тук, дай 20 стоинки за едно кафе. Черпи, вика едно кафе. Отивам при Коце, той е с... на времето, де с конете. Имаше коне, Коце. Ето ти 20 лева да ми изореш един декар там. Абе, беги, бе, кой, къде си търгала сега да мореш да се събърваш с... Нема вика никаква полза от това урани. Нема никаква полза. Ами, нема, има полза да легнеш там под леглото, да отидеш на кафенето там да си бистриш политиката и няма полза от урани. Има полза, земята дава. Благославя, ето аз съм свидетел, сега съм си насадил вече домати на село Царина, са озрели. Марано ги насадих през това. И бера си вишни, бера си насадих си вишни, насадих си други. Но ми дава земята, но трябва да го направиш, а не да лежиш под сенката и ами, Бой говори се да ми даде, няма да ти даде. Брат Петре, питам пак, ако предлагам да се молиме за управниците на Бусловене, може да предлагаме да реклам. Какво докажеш това ще да е? Ние се молиме винаги, брат Христо, ние казваме в нашите молитви. Дай мъдрост на нашите управници. Дай мъдрост. Ама ние го казваме, брат Христо. Дай мъдрост на управниците, как да управляват тази страна. Повече няма да се молят. Ти се моли. Ти се моли за тях. И не карай другите да се молят.
Защото аз антихристи, безбожници, да се молят за Министерство на просветата, където печатат сега Питър Петър и отсперняват децата на България. И аз да се моля Бог да ги благослови. Не, бе, брат. Но няма да ги благослови те убийци. Те убиват децата на България, душите им убиват. Може да се молим за политик. Политик, който каже, искам да се молите за мен. Не можем да се молим за политик, който казва, не искам да се молите за мен. Това е чародейство. Ето, отиде пастира на Церово и попита Петър Младенов, министър-председател на България. Искате ли да се молим за вас? И той казва, не, не искам да се молите за мен, аз съм атеист. А ти казваш да се молим за него. Той казва, че не иска, а ти казваш да се молим. Той не иска да се молим. Той човека ти казва, не искам. Не искам. Чардар Дъргойчев го питам, искаш ли да се помолим на Исус Христос за тези цари? Не искам да се молиш на Исус Христос. Искам да се молиш на Бахай. Е да се моля ли на Бахай? Еми няма да се моля на Бахай. Не е моя работа. Аз ти казвам, давай сега Господ да ги благослови. Няма да ги благослови. Той заявява, че атеиси, че не иска да вярва и така нататък. И само не губиш времето. Само си губиме времето с тези хора. Дай мъдрост на управниците правилно да управляват България. А тия антихристи и атеисти не могат да се молят за тях. Да се покаят и ще се молят. Ако се покаят, се молим. И ако искат да се молим. Ето, аз ви казвам, миналата седмица ни беше за... Бехме при тоя дружба. Вярваш ли Бога? Не вярвам. А искаш ли да повярваш? Искам. И ми се молим за него, защото искам. Имаш ли пистолет? Имам. Ще го изсвърлиш от това? Ще го изсвърла. Имаш ли оръжие? Ще го изсвърля. Ще се молим за него. Мога ли да питам нещо? Питай. Оръжие със съчми, нали също е бойно оръжие? Еми дали е? Ми със съчми тази лобджийската пушка, най-добрият приятел на баща ми го убиха с лобджийска пушка. Значи трябва да се изхвърли, нали? Еми трябва. Ама излиза по телевизията и вика, това е мит, това е глупости, това е. Няма да се моля за такъв човек. Защо? Защото ставаме си участници. Когато се молиш за такъв човек, който казва, аз съм антихрист, не ме интересува, и ти се молиш, ти ставаш съучастник с него. Ама нали Господи той да се покая? Ми да се покая, ние му казваме, покай се, защото... Така, да прочета на бележките и се молим. Господи Исусе Христе, брате и сестри, моля ви да се помолите за Светла, която има онкологично заболяване. Моля ви да се помолите за нейното спасение. Амин. Добре, тази Светла трябва да се свържем да я посетиме. Да се помолиме за подходяща работа на моя съпруг Димитър, сестра Полина. Амин. Господи Исусе Христе, брати и сестри, моля ви да се помолиме за вразумяването и спасението на синът ми Любослав. Моля се да се вразуми и да тръгне по чист духовен път. Амин. Добре. За брат Димитър, за Таня, за работата, за успешна работа, за Йоана, за Антуанет. Се чуди дали е обрекал да дава десятък, какво да прави. Забравил е дали като ходи на църква, дали той е обещал да даде десятък или просто е чул и го дава. Той го е забравил това. Еми Господ да му припомни. Амин. И да. Работите не върват, но работите върват, не върват и по друга причина. Да. Дали го привличат лъскавите неща. Дали той работи за неща, с които да се изпечи, че си е купил най-хубавата кола, най-розовата, най-красивата кола. И ако работи за това, няма да го върши. Да почерпи приятелите, да си... Да, или пък работи да се бере приятели, които му викат,
Ти си най-хубавия човек, ти си най-красивия. И той, дай поедно, айде, давай там, черпи. За какво работи? Или работи да се устрои, да си направи жилище, да си направи, да си го обзаведе и да си създаде семейство. За какво работи? И тогава Бог ще го благослови. Точно това прави. От приятели не може да се отърве, раздаде 40 хиляди евро раздал на приятели. Хиляди раздал на приятели, сега не може да си ги вземе. И сега не може да си вземе. За това работи. Защото тия приятели му викат, Тони, ти си най-хубавия човек, ти си най-добрия, ти си най-добрия. Нали? А ако някой му каже, Тони, абе, ела на църква, нещо отпада, той, абе, гледай си работа, но ние го хвалят, а пък ние можем да го кажи, брат. Брати, Шифри, сега ще се молиме и моля ви да ми простите, че създавах напрежение на събранието. Брат Петър, прощавам се. Прощавам ти, брат Христо, но вече спирай с тази работа, защото един, два, пет пъти го говорихме. Знаеш ли какво видение има? Като че ли има желание ти да ни пребориш, нали, това, което сме говорили, да ни убедиш. Нали, писано е, ти държиш на един стих, ама писано е, когато един политик ти говори, аз съм антихрист, няма да се моля. Кажи и за видението. Видението е един мъж с латерна. Повтаря едно и също рък. Добре, имам, брате, уважавам, не го приемам. Не го приемам. 10 пъти едно и също. Кажи. Да се молим на Господа да ни дава мъдрост как да общуваме с тия хора, които имат нужда или заявяват, че имат нужда. Да ни разкрива кои наистина имат нужда, да ходим и да помагаме точно на тези хора, защото виждаме, че има и лъжи такива. Нуждаещи се или пък то може да си е нуждаещ, ама защото не му се работи, нали, примерно. И да се помолим и за тия двете жени, баба Танаска и баба Стоянка от Лозен, която да Господин... Да им върне разсъдъка и да ги разсъдъка и да ги защити от вражеските нападения, които се случват. Между другото, той е сатанист, който свидетелства за себе си казва, че една от задачата на Сатана е християните да бъдат ограбвани от антихристи, ограбвани от лъжехристи, ограбвани от лъжесиромаси. Християните да бъдат ограбвани, материално да бъдат съсипани. Нали? Ето такива, той е болен, он е болен, той трябва 5000 и той е... Добре, други нужди. Исус Христос и апостолите събираха пари за бедните, а не за болните. А не за болните. Абе, не можеш да покажеш. Не можеме, брат Пламене, защото има болни хора, които не са виновни. Да, не е виновни. Големи специалисти ще стане. Добре, да се изправим. За нашето семейство се помолиме, брат Петре, за Йордан, нашето семейство. Господи, слава да бъде името ти. Гостини, че малко се облекохме от тия препирни. Ние вярваме на думите ти, че Твоя Небесен Отец не желае нито една човешка душа да погине. Но също ти не се моли за управниците Гецимания, а се помоли, Отче, не те моля за света, а те моля за ония, които си ми дал. Амин. И затова ние те молим за ония, които ти си получил от Отец, твоите чада. Да, Господи. Защото виждаме по църквите, че много от тях са болни, други са бедни наистина. Други ги ограбват, доктори ограбват ги с големи суми за операции, за лекарства, които не им помагат. И ние те молим тези, които Отец ти ги е дал, да ги защитиш и да ги опазиш. И ги опазиш в църквата си от тия, които идват от света, за да ограбват църквата. Ние те молим да опазиш църквата от сатанисти. Да, Господи.
от антихристи, от лъжехристи, от вълци облечени в овчи кожи. Разкривай ги. Алелуя. Молиме Те за тая малка, това малко стадо, Господи, Ти знаеш всеки един от нас, знаеш проблемите ни, знаеш нуждите ни. И затова Те молиме за брат Димитър, съвършено да изцериш очите му. Амин. Молиме Те за сестра Таня, за нейния син Стоян, да го вразумиш, да го опазиш и да го освободиш от лукавия, също и за другия и син. Молиме Те, Господи Исусе Христе, за нашия брат Димитър, да му намериш подходяща работа, на която той да бъде доволен. Амин. И да работи с удоволствие. Амин, Господи. Молиме Те, Господи, и за тази жена Светла, която е онкологично болна. Помогни ни да се срещнем с нея, да се молиме за нея. Ти подготви душата й да Те приеме за свой личен Господ и за свой личен лекар. Милост, Господи, смили се за Любослав. Молиме Те за това момче да го срещнеш, да спратиш ангелите си, да го пазят, да му помагат, да го вразумат и да го опазят от лоши приятели. Смили се, Господи, и опази го от лоши приятели. И поведи го в пътя на истината, в верния път, да се сприятели с добри момчета, с добри приятели. Да, Господи. Благослови и майка му, и баща му, и целия му дом и род. Амин. Господи, благослови ги и пази ги, молиме Те за сестра Цонка и целия дом. Амин. За Иван, за Стоян. Да, молиме Те, Господи, да благословиш целия и род. Тие, които са тежко болни, посети ги, говори им на сън. Амин. Иван да разбере, че Ванга и Данов са врагове, които искат да погубят душата му. Да, Боже. Да се обърне към Тебе, Господи. С цялото си сърце. Слава да бъде името Ти. Милост, Господи, за сестра Йоана. Помогни и в тая работа сега. Сега е момент, когато тя очаква Твоята помощ и Твоята защита, всичко да бъде добре и тя да се справи с тази работа, която й предстои. Благослови сестра Цецка и брат Василий, техните синове. Молиме Те за Антуанет, освободи го от фалшивите приятели. Ето той е раздал много пари на такива фалшиви приятели, които му се правят на приятели, за да го ограбят. Срещни го с верни Твои синове и дъщери и помогни му да се мобилизира и да си спестява парите, за да си устрои живота, да си намери и да си купи жилище. Моля Те, Господи, промисли да не се пръскат средствата и парите му. Да, слава да бъде името Ти, молиме Те за Димитър, опази го от всяко здро. Вразумявай го и пази го от атаките на лукавия. Молиме Те за брат Георги, мир и радост дави душата му. Молиме Те за Емилия и Лора. Господи, благослови ги и промисли за бъдещето им. Молиме Те за Йордан, дъщерите му пътуват, бъди с тях. Господи, моля Те, отново Те молиме, откри причината, поради която там има нещо, което е карва тия хора под мъки и страдания. Молиме Те, Господи, за брат Ясен и за неговия баща, благослови ги и неговите родители. Молиме Те за Стоянка и Атанаска. Господи, благослови тия души. Те са насилвани от лукавия. Атанаска е вързана на леглото. Молиме Те за нейния син Иван. Очисти го от него, от всякакво демонично присъствие. Милост, Господи, за майката на брат Пламен, сестра Весел, тя е болна и е на възраст, но аз съм свидетел за изцарението на една сестра, която беше 97 години и 6 месеца и ти изцари, втикни от леглото и тя дойде в църквата да свидетелства. Павлина, Господи, слава да бъде името Ти. Смили се и за сестра Веса, вдигни я да дойде да свидетелства.
Милост Господи за Валентин, промисли за бъдещето му, за работата му. Милост за брат Патрико, за дъщеря му и за целия му дом и род. Молим те за бащата на брат Иво. Господи, помилвай го. Благодарим ти, че го изцери от диабета, но те молим и да напред да го укрепиш и да го изцеряваш. Милост за Бойка, ето тя желая да работи. Господи, смили се за нея. Сигурно има такава работа, която тя може да се изправя. Молим те да промислиш за такава работа, да укрепи здравето и силите й. Милост за сестра Гинка и за нейния Димитър, нейния внук и цари сестра Гинка, дай съвършено здраве. Молим те, Господи, смили се за Димитър и опази го да не се отклони от пътя на вярата. Господи, помилвай ни, силен Давидов, бъди с нас и ръководи ни, молим те, сестра Поли, за майка и сестра Пенка, за баща й, за Ясен, за Бисер и за всичките им братовчеди и роднини. Благослови ги, помилвай ги, пази ги, давай им сили и здраве за баща й. Помилвай го, Господи, за Чичо и благослови целият дом и род, слава да бъде името ти. Господи, милост за брат Христо, за неговия син, за неговия брат, целия му род, да звучи правилно вярата му, Господи, да върви по Твоите стъпки и да не се отклонява наляво и надясно. Молим ти за брат Плавен и целия му дом, за Нева, за Мартин и Стела и дома им и роднините на Мартин, алелуя. За Димитър, Емануела и децата им, Господи, благослови целия му дом и род. Амин. Бъди ги, води ги, ръководи ги. Моля те, Господи, и за моята сестра, която претърпя това корабокрушение с Румяна и цари преди 35 години от рак и сега Румяна си премина, може би поради грешки, които се допуснаха, или поради неща, които ние не знаеме, или поради това, че още ти ме предупреди преди години, че Румяна я тровят и може би не разбрахме за какво става дума, но ти знаеш, но те моля да й простиш, защото на сестра ми сега измъчва мисълта, че се е съгласила с това кремиране, което не е християнско, не е библейско. Моля те да й дадеш отговор, да й дадеш сън на сън в нощно видение, да й говориш, Господи, защото аз съм уверен, че тялото ни е обречено на тление и ще се върне в земята, независимо по какъв начин, но има християнски начини. И затова те моля, Господи, да я помилваш, да я докоснеш, да я изцериш и да я освободиш от това фалшиво учение, че трябва нищо да не яде за дългоди на Бога и е станала кожа и кости. Моля те, Господи, помогни да разбере, че ти нямаш нищо против ние да се радваме на храните, които ти си сътворил, плодове, зеленчуци и всичко това, което пълниш трапезата ни, както казва светият апостол Павел, да ядем с наслада и с благодарение. Амин. Слава да бъде името ти. Моля те да я освободиш от тая лъжа на лукавие, че тя трябва да яде само салата, за да ти угоди. Амин. Моля те, Господи, освободи я. Амин. Слава да бъде името ти. Амин. И сега те молиме да минеш от глава на глава, от сърце на сърце, и да ни изцериш от всяка болест и от всяка нещо. Изцери ни и помилвай ни и благослови ни, Господи, да си отидем от тук освободени, развързани, изцерени, насърчени, Господи, слава да бъде името ти, алилуя, алилуя, слава тебе, Господи, благослови ни, изцерявай ни, ръководи ни, пази ни, изобличавай ни, слава да бъде името ти. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме.
Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Ярко победи Бог Отец, Всезащител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил Дух Свети, Дева Мария, и стана човек, и зараснат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Дух Свети, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняваме и го славяме на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Сестра Весна, чуваме една дума. Окултизъм. Какво? Окултизъм, чувам това. Окултизъм? Това чувам това към. Да, се занимава. Занимава ли? И... Поради... Да, няма значение, години. Е, преди трябва да се отръкваш. Отръква се. Аз не знаех това, е това, че. Ти знаеш това, че. Пак ще припомня. Пак ще го кажеш. Отричи се от тия. От сърце, не от само сърце, формално. Защото някои хора вика, отрекло се и след време, а ти много ли сигурни, че това не е опорът? И... За сестра. Да. Когато говориш за яден и пиене, брат Петре, така чувам. На какво си чух? Молете се, Господи, опази ме от червогосто, лакомия и приязък. Точка. От червогосто, лакомия и приязък. Така да, брат Христо, казах, че един мъж държи латерна и я върти. Застоян за уразумяване. А, една кегла. Кегла. Нали има кегли, които хвърлят се топки и бият. Не знам какво ще рече. Това е боулинг, бе? Боулинг, да. Игра, но... Не знам. Някои играят, но някои... Говорихме за късмет. Че има Бог късмет. И това е много хубаво. За Любослав Псалом 1 и 22. Това дали ще се съгласи да го чете, да го напишеш там. За Йоанна, значи виждаме, че е нагадила в озряла нива и до нея има един комбайн.
Ема ли изписан? Бил с кубанкия. Тук говорим за житна нива, не за житна нива. За житна нива. За Антуанет. Кумпъл се върти. Ами въртат го там приятелите. Така го въртат приятелите. На кумпъл. Искам и чакай. Един на баща ми приятел на времето, когато аз съм бил бебе, той заминава за мен и казал, баща ми бе, дай да отидем в Америка, сега имаме тая възможност, това е било 37-8 години. И отива там в Нью-Йорк. И около него се скучават разни приятели българи. И той работи и вечер събират се около него. Ти си най-хубавият човек, ти си най-добрият, ти си най-той, айде, давай, черпи на всички да ядат и пият. И вика, виждам, че така пропадам. И той се върнал там и разправя какво било. И не мога да се измъкна. Те ме намират, те ме търсят, обаждат се, чакат само да излезна, ли пък да вземам събота заплата и са при мене, приятели колко си. Чудих се какво да направя и реших. Напускам Нью-Йорк. Напускам Нью-Йорк, отивам в Чикаго и кандидатствам да следва висше образование. Кандидатствам, завършва инженерство, работи си и е стигнал. Там си имаше фабрика за сметачни машини на времето. И ние го питаме колко може да похарчи, той издаде една чекова книжка и каза колко напише. Знам колко е богато, но колко ме пише и казвам. Ако бех останал пред тия приятели, щех да се проваля. И сега същото. Сега е същото в Америка. Той е свещеник, казва, че в Нью-Йорк под църквата отдолу има ресторант. И те до обед са на църква и становят са под ресторанта и намират такива българи, като да барат някой по-богат. Ти си най-умавият човек, дай да черпиш тука и пият, вика накрая се избия си. И той добре се е измъкнал. Там отива в тази американската православна църква, но сега пак се ми извика в Чикаго, към българската, не знам, пак е закъсал. Така че това му препоръчвам на Антуанет. Бягай в друг град, ако трябва от тия приятели, пащай се да учиш там в Германия нещо, да завършиш нещо, да имаш професия, ма сериозна професия и си събирай парите. Той е живот, всичко се пръска. Благодаря за моя първа братовчета. И аз бех такъв същия. Работа и само ме темнат приятели. Айде, отиваме, знаехме всички ресторанти тук и София, който на това ноле. И аз черпа, и те, ти си най-умавият човек, ти си най-умавият. Свършиш парите, те подминават после. Да, като свършат парите, вече до там. И една моя братовчетка ми каза, Батко, вземи да си внеси билета, такава, за да си купиш апартамент и си внася и там тия пари, дето ги качиш по ресторанта, ги внася за апартамента. И аз взимам и внасям апартамента, ама ще ходим, а не, имам да внасям носка за апартамента, не мога да раздавам. И благодарение на нейния съвет, сега аз имам жилище. Иначе нямаше да имам жилище. Е така, приятели, давай, Юро, аре, отиваме, да не пите, отиваме в Руския, отиваме в Българо-Съветска дружба, ето това беше, приятели. И ко? Нищо е хубаво. Затова, съветът му е, кажи му много здраве от мене, да се хваща да учи нещо, вместо да ходи си е приятел. Да учи нещо, някакъв занаят, нещо там. За семейството на брат Йордан виждам една разпрегната гальота.
Гальопа това? Гальопата е от тези каруци, които са с големи колела, ама е разпрегната, няма коне. Няма кон, няма сила. Няма сила. Но не е лошо, просто тук гальопата е разправи и вече нямате сила за разправи. За сестра Веса виждам лодка, обаче е на брега. На сухо е. На сухо. Да, и е празна лодката. Бойка за работа. Виждам едно черно лъскаво бъги. Бъгито е спортна кола открит. Черно лъскаво. По планината. Може да се катери. Не е АТВ, но така. С по-висока проходимост. Да. Открито е, не е закрито, открито. Нещо в транспорта да работиш. Така, за брат Пламен и семейството му го виждам облечен във военна униформа с шапка и един взвод от жени войници, подируват и върват. Дай Боже. Ами така. Дай Боже ти да ни консервуваш, а те да почнат да ти консервуваш. Да. Има нещо, да. Има нещо, да. Пошлахте вече да козерува, по-рано го слуша. Да. Ама сега той като се облекал по-здраво и почва да го слуша. Да, Боже. Да бъдем изцерени и насърчени. Свири тържествена музика. Това е. Добре. Слава Бога на името ти, Господи, благодарим ти за тази вечер, благодарим ти за откровенията, благодарим ти за посещението, за присъствието, благодарим ти за всичко, Господи. Сега ние си тръгваме от тук, бъди с нас, благослови сънят ни и почивката ни, говори ни и на сън и в нощно видение, ако ти желаеш. И сега, в името на Отца Син и Светия Дух, прекланяме глави пред Святата Троица и молим Свята Троица, благослови ни като личности, благослови ни като домове, благослови ни като родове, благослови ни като църква, благослови страната ни и народа ни. От сега и до века, Амин. Твоето благословение да бъде върху България. Амин. Амин. До нова среща.